Ето го и моя район. Отсреща е хотела. Движението на реката е много интересно. Движението на реката има страхотна енергия. Точно от среща към хотел Крон се намира моя хотел Дуо. Окей, още един път реката и тръгваме. Ето е рекичката в далечина. Супер! Ето бе мен. Браво, много съм доволен. Много съм доволен от днескашния ден и така започва серията. Подарък имам и за Димитрова. Едно пиано, компютър пиано, което записва, нотира парчетата, които измисля. Супер, много ми харесва.